Чарлота от клуб Конен Спорт Истър. Това е първо състезание за Добромира. Да й пожелаем успех. Кобила Чарлота е собственост на Йонка Христова от Сандрово. Втора година се състезава в клуб Конен Спорт Истър. Първо препятствие преодоляно чисто. Второ препятствие функционат също без грешка. Трето препятствие също преодоляно без грешка. Добромира с Кобила Чарлота се насочват към тройната комбинация. И преодоляват също без грешка. Не може да научиш сега. Всичко, което учили е там. Тук не е демонстрация. Тук не може да го научиш. Няма време за такава работа. Чистър курс за Добромира Христова с Кобила Чарлота за време минута и 42 секунди.